е тенденцията до края на годината? Има ли разлики в цените в различните райони на страната? До кога ще можем да използваме държавната отстъпка? Сега включваме в нашия разговор и Антоан Златков, който има събеседник на живо сега, и от тях очакваме отговори на тези въпроси. Здравей, Тони! Добро утро, намираме се на малка бензиностанция в София. Тук цената на бензин А95 е 2,82, цената на дизел е 3,19. Това с цените без държавната отстъпка от 25 стотинки, за която служебният министър на финансите Росица Велкова каза, че пари за нея ще има до 1 декември. Какви цени ни очакват след това? Въпрос към Димитър Хаджи Димитров. Здравейте, заместник-председател на Асоциацията на българските търговци, производители, вносители и превозвачи на горива. Здравейте, какви цени ни очаква след това? И за сега, до края на годината, се очертава едно запазване на тези ценови възможности, така че мисля, че няма да има кой знае какво голямо разминаване в цените. Може би ще има повишаване около между... Ще варят цените между 5 и 10 стотинки нагоре-надолу, но до края на годината не се очаква някакво голямо увеличение. Това за всички горива ли става въпрос? Не, това е само за светлите горива и за пан-бутана. От 1 ноември една добра новина за ползвателите на метан. Цената трябва да падне си по 1 лев. Реално ще стане по 3,50 на килограм метана на колонка от следващия месец. Проверка на BTV установи, че в района след Банско до гръцката граница цените на всички вериги са еднакви. На какво може да се дължи това? Вижте, когато един пазар е малък, няма как да има различни цени на колонките. Реално там хората държат принципно еднакви цени и оттам вече варират с други търговски практики, дали с по-добро обслужване, дали с някакви отстъпки картови. Така че няма как да виждаме на колонките много по-различни цени в рамките на 1-2 стотинки или дори да са еднакви. Това не е кой знакъв проблем. Служебното правителство предвижда отмяна на забраната за износа на горива от рафинерията ни в Лукойл в Бургас и стартира едномесечно обсъждане на това. Вие участвате ли в разговорите? Участваме. Това стартира близо от месец тези разговори. Това е едно наистина много добро решение на правителството. По простата причина, че ако наистина спре износа на нашата рафинерия, трябва да намали производителността си с над 70%, което означава, че наистина вътрешния пазар не може да поеме цялото производство и рафинерията трябва да спре, което ще доведе до огромни загуби. И от тук цената ще бъде наистина доста по-висока за ползвателите на горива в България. Вие казвате, че това е добра мярка, но служебният министър на транспорта Христо Алексиев каза, че именно тази забрана е една от причините да се понижат драстично цената на горивата в България. Не. Това според мен министъра не е коректно в това си изказване. По принцип, най-голямата компания в България наложи една такава търговска практика, която имаше възможност да предлага по-евтини горива на пазара. Знаете, преработват руски нефт, така че имаха възможност да дават по-добра цена и я даваха в рамките на, казвам, на Балканския полуостров. Цената в България на едро беше наистина най-ниска, не че са предвиждали да се спре износа на горива. Не, просто това бяха търговска практика на най-големия производител. А тази отмяна на забраната как ще се отрази на цените? Това иска да кажа, че наистина това е едно добро решение, защото цените, които ги имаме в момента в България, ще се запазят като на по-ниски позиции от колкото на целия Балкански полуостров. Казвам, Гърция, Сърбия, Румъния, цените са поне с 40-50 долара по-високи на едро. Така че представете си, това са около 7-8 стотинки, ще трябва да стигне цената на колонка, ако наистина беше променено това решение. Добре, благодаря ви. От бранша казват, че цените на горивата ще се запазят, освен тази на метана, който се очаква от 1 ноември да намали с 1 лев и да бъде по-евтин на колонка. Благодаря ти, Тони. Много интересна информация и от твоя събеседник. Към нея добавяме и информацията, която поискахме от държавните институции преди седмица. Държавата е ограничила износа на бензин, газьол и втечнен нефтен газ с 38% за периода август-септември в сравнение с предходните два месеца, юни и юли. За това време от агенция Митници са извършили с 85% повече проверки на енергийните продукти в сравнение с предходните два месеца. Според държавните институции това влияе благоприятно на цените на горивата. Всеки един от нас по бензиностанциите може да разбере дали се съгласява с изводите на държавата. Благодаря на Антоан и на Радиана за всичко важно, което ни казах по тази тема.